Зимбабве. Древна земя на митове, дим и мълнии. Страна на каменни крепости, вековни легенди и сурова, неподправена природа. Разположена между могъщите реки Замбези и Лимпопо, тя приютява едни от най-непокътнатите кътчета дива Африка. Тук се извисяват величествените водопади Виктория, а в националните паркове Хуанги и Мана Пулс дивата природа диктува свои закони. С територия от над 390 000 квадратни километра и население около 16 милиона души, Зимбабве съчетава традиционни африкански бит с впечатляващо развита сафари инфраструктура. Тя е една от най-богатите ловни дестинации на континента, където времето сякаш е спряло, за да съхрани първичната сила на природата. Савани, залети в злато от залязващото слънце, гори от мопани, преплетени с сенките на леопарди и прашни пътеки, по които отекват стъпките на гигантите. Тук се намира една от най-големите популации на африкански слонове в света. Но едно сафари в Зимбабве не е просто пътуване, то е посвещение. То е завръщане към корените, към изконният зов на дивото, където човек се сблъсква с силата, тишината и драмата на Африка. На 3 април потеглихме от София с моя стар приятел и съратник Величко Яков. Маршрутът ни мина през Франкфурт и Адис Абеба, за да ни отведе в сърцето на Африка – Виктория Фолс, Зимбабве. На летището ни посрещна познати от преди 2 години професионален ловец Дерек Адамс, известен сред местните ловни среди като Гомес. Легендарна фигура от партньорската ни компания HHK Safaris. Hello. How are you? Nice to see you. Заедно се отправихме към едноимения туристически град, входната порта към чудото на природата. Кръстен в чест на кралица Виктория, това природно чудо е било известно на местното племе Тонга като Моси Оатуня – димът, който гърми. Със своите 1708 метра ширина и 108 метра височина, той е най-големият водопад в света по площ на падаща вода. Истинско зрелище, което може да накара и най-смелият ловец и турист да притихне в благоговение. Водопада е открит за Европа от шотландския изследовател и мисионер доктор Дейвид Ливингстън. Човек, чиято смелост и жажда за откритие превръщат името му в символ на приключенския дух от викторианската епоха. През ноември 1855 г., след като достига бреговете на Замбези, той за пръв път зърва грохота на водопада, който ще остане завинаги в историята като Виктория. Близо 1 милион души годишно идват тук, за да зърнат тази природна магия. Но това, което прави Виктория наистина уникална, е парадоксът. От привидно спокойна, реката изведнъж се хвърля в бездна. Сякаш самата земя е разтворила челюстите си. Над 500 милиона тона вода всяка минута се стоварва директно в тясната скална пропаст. Не случайно това място е признато за едно от 7-те природни чудеса на света.
След кратката, но незабравима разходка, заедно с водача ни Гомес, поехме на юг. 2 часа ни отне пътя до ловния лагер Дека. Най-сетне пристигаме след цял ден път до нашия лагер в прекрасната концесия Дека. Последните 2 километра ни отведаха дълбоко в територията. Нашето убежище за следващите 12 дни. Welcome. Thank you. Лагерът бе съставен от удобни двуместни палатки, обзаведени в класически африкански стил. С всичко необходимо за комфортно, но автентично сафари. Менеджера на лагера ни, Джошуа, ни наля по чаша южноафриканско вино за добре дошли. Вечеряхме рано, опитвайки филе от импала и няколко вида салати и десерти. Пожелахме си успех през следващите 12 дни. For side brain, От it's a страничен line изстрел from the eye to the ear hole. под линията към ухото на... The ear hole. And you shoot just in front of the ear hole. If you hit a bit lower, Ако стреляш там but долу, not too, if you hit down here, no. там не е хубаво. Better to hit a bit higher. Малко по-добре From the отгоре, crease to отколкото there. долу да се. Just below or just above. И аз ще ти кажа на място, This one дали here- малко долу или отгоре. This one I would shoot, if it was me, I would shoot him below the eyes. Малко just под очите бих little. стрелял, леко, малко под Right. линията. If it's normal, Ако like е this нормална one, позиция като той, it's just above the eyes. над линията на очите. Е така. След закуска Величко прострели карабината си Блазер R8 с класическият калибър 375 Холанд. Perfect. In the center. На 85 метра е малко високо, но няма да е припъм. Това е на 30 метра с солида, което е най-важното. Сутринта се понесе над саваната с мекото ръмжение на дизелов двигател и лек полъх, който раздвижваше праха на нощта. Потеглихме рано, когато земята все още пазеше следите от слонови и биволи. Отминали сенки, оставили отпечатъци като шепот на древна история. Още в началото на деня попаднахме на голямо стадо, женски, малки и млади мъжкари. Стояхме тихо, скрити сред сенките и ги наблюдавахме около 20 минути. Ни открихме сред тях стар, доминиращ мъжкар с достоен трофей, затова се изтеглихме безшумно. Нашият тим беше малък, но сърцат. Професионалният ловец Гомес, тракерът Офиас, човек с поглед като орел, шофьорът Табани и рейнджерката Патриша, пазителка на парка и страстен познавач на местната природа. 4 водени от инстинкта и познанието, вплетени в ритъма на Африка. Минавахме покрай пресъхващо езеро, когато вятъра донесе онази особена миризма. Тъпа, тежка и дълбока. Лешояди се бяха събрали около водата. Десетки по брега, стотици по дърветата. Природата ни крие смъртта си. Тя обвива в грохота на тишината. По миризмата открихме мъртъв слон, скрит в храстите.
паднал, вероятно след жестока битка с друг мъжкар. Размножителният сезон наближаваше и напрежението между съперниците вече бе осезаемо. Yeah, my name is Patricia. I'm a ranger at Hwange National Park. Here we've located elephant carcass, male elephant carcass, about 3 to 4 days old. It's killed for somebody, or poachers, or... No, I believe it's natural death. По пътя минахме покрай малко блато, обрасло с сини водни лилии. Изведнъж попаднахме на група слонове, които с удоволствие се каляха или поръсваха с пясък. No. No. Денят премина бързо, в движение и наблюдение. Изминахме десетки километри, без да произнесем излишна дума. Само шумът от радиостанцията, стъпките в праха и ритъмът на сърцето. Бяхме на стадо около 10 слона. От тях имаше 2 мъжки, но недостатъчно големи за стрелба. Единият малкият младеж не нападна дори. Често срещахме такива препятствия. Слоновете обичат да повалят дървета навсякъде, даже и по тесните пътища. В това езеро имаше 10 гъски, които се разлетяха, като не видяха. Продължихме дълго пеша по сухото корито на река, следвайки дири, надежди и знаци. Normally a very good elephant area. Very disappointing. They seem to have moved out of here, probably into the hills. But we'll find them soon. Следата е езикът на дивото. Да я следваш, значи да разбереш тайната на живота. Концесията Дека се разпростира на над 80 000 хектара. Дива, обширна и пълна с живот. През март и април тук се ловува основно на слонове, а по-късно и на лъвове. Леопарди, биволи, кудо, жирафи, зебри и още десетки видове. Това е една от най-ценните територии, управлявана от HHK Safaris, вече над 2 десетилетия. Територия, където всяко сафари се превръща в легенда. Камерата ми улови още един неочакван герой. Стара костенурка, появила се изневиделица на пътеката ни, бавна, но непоклатима.
Слоновете не принадлежат на конкретна територия. Те принадлежат на Африка. Владеят не само откритите простори на саваната, но и тихите царства на горите, където мопани дърветата нашепват спомени, а всяка оголена кора е знак, че титаните са били тук. Те не ядат листата, нито клоните, само външната кора, богата на хранителни вещества. С майсторство и удивителна прецизност хоботите чупат клони, бутат цели дървета, а зъбите им обелват клонките и остават след себе си пътеки от оголена растителност. Като груба, но категорична бележка в дневника на саваната. Слоновете не са просто животни. Те са ходещи хроники. Всеки от тях носи спомени за суши, за миграции, за изгубени стада и забравени водоеми. Срещата с тях не е просто наблюдение. Това е урок. Това е поклон пред мъдростта и силата, събрани в едно дишащо същество. Възрастен мъжкар може да тежи до 6 тона, а в холката да достигне 3,5 метра височина. Женските са по-дребни, но това не ги прави по-слаби. Напротив, те водят и организират и пазят. Стадата се управляват от матриархи. Опитни възрастни женски, чиято памет е спасила поколения. Те знаят къде е скритата вода, къде са старите пътеки, къде е дебне опасността. Там, където пясъкът помни всяка стъпка, се ражда истинският ловец. Седми април, трети ловен ден. Рано сутринта се отправихме към малкото езеро, до което открихме мъртвият слон, благодарение на лешоядите. Наблизо имаше снощни следи от хиени и 2 лъва. Предния ден менеджера на лагера Джошуа и екипа му бяха извадили бивните на слона и разрязали трупа. Това улесни много лешоядите, които си бяха постарали здраво. Третия ден ни отведе в едно от последните светилища на дивата природа Хуанге. Това не е просто парк. Това е свят. Древна земя, където въздухът е плътен от истини, а мълчанието по-дълбоко от всяка дума. Разположен в северо-западния ъгъл на Зимбабве, на ръба на границата с Ботсвана и само на дъх от водопадите Виктория, Хуанге обгръща съзнанието като сън. Почти 15 000 квадратни километра, непокътната дива територия, разказваща истории чрез пясъка, чрез ревовете на лъвовете, леопарди и хиени през нощта, чрез полета на птиците. Стадо слонове се движат като живи скулптури, величествени, с тежка крачка и поглед, който ти връща хилядолетия назад. Лъвовете дебнат, а дивите кучета, призрачни и бързи, преминават като сянка сред храстите. Тук живеят над 55 000 слона, които постоянно мигрират между Зимбабве, Ботсвана и Намибия. Вечен кръговрат на живот и територия. А в цялата страна техният брой доближава 100 000. Доказателство за това, че Зимбабве е едно от последните места, където слонът е все още господар.
Тази слоница не бе радостна да ни види в последния момент. Тя направи лъжовна атака, за да ни оплаши, вдигайки пепел и много шум. Когато слон излезе от гъста лака, не просто виждаш животно, виждаш историята въплатена в тяло. 8 април, 4-ти ловен ден. Беше ранно утро, когато напуснахме лагера, а прохладният въздух носеше в себе си не само свежест, но и онова неуловимо напрежение, което предвещава среща с нещо велико, с нещо древно. Денят ти първа започваше, но гората вече шептеше с гласовете на миналото. След час и половина бавно предвижване по прашните пътища на Дека, те се появиха. Първо едно охо, после хобот, а след миг цяла матриархална група африкански слонове, изплували от зелената завеса на Мопани горите, като сенки от древни времена. В дивото няма случайности, само добре скрити закономерности, които разбират само онези, които се движат бавно и внимателно. Сутринта на петия ден започна, както много други, с ранна светлина, прашни пътеки и неизменно присъствие на слонове. Отново срещнахме множество групи, движейки се спокойно сред гъстите мопани и акации. Пейзажът, макар познат, никога не е еднообразен. Всяка среща е нова, всяко движение – възможност. В свят, в който дивото все по-често отстъпва пред бетона и алчността, организираният законен лов остава един от малкото реални инструменти за опазване на природното богатство. Особено когато става дума за величествени видове като африканския слон. Парадоксално за някой, но вярно, до последната следа в праха, ловът защитава това, което обича. Всяка трофейна такса, платена за лицензиран лов, се превръща в оръжие срещу браконерството, в надежда за хората, които живеят сред дивото, и в гаранция, че тази природа ще има и утре. Съвсем неочаквано попаднахме на стадо биволи, пасящи в страни от пътя. Изведнъж вятърът издаде присъствието ни и тревожната енергия мина като ток през стадото. Черните тела се завъртяха в хаотично бягство, прахът се вдигна, тревата се разлюля. Те пресякаха пътя пред нас и ние поехме след тях, бавно, настойчиво. Всички усилия на празни. Около 13:30 часа станахме свидетели на природна буря, каквато само Африка може да поднесе. Небето се разтвори и за по-малко от час дъждът образува локви, запълни старите гьолове и вдигна аромат на мокра земя. Ето така, очаквано се охладихме. Днеска беше голяма жега, над 35 градуса. Излязахме след обед в 3:30 и ето това не досеща. Чуйте сега как гръмва яко. Не се чу гръмотет. Останете с нашето предаване. Купона продължава. Найса. Луди хора като нас само може да са по това време навънка. Но обичаме лова, обичаме пътешествията. Това няма как да ни оплаши. Напротив, това само охлади нашите страсти за малко. И продължаваме.
Колата си бореше с кълта, затъвахме, буксувахме, но продължавахме. Защото в дивото никога не се знае какво ти чака зад следващия завой. My name is Derek Adams. I'm a professional hunter in Zimbabwe. Most people call me Gomez. The whole country, I'm famous. This is the second time that Velechko has come and hunted with me. On the first safari was in an area called Makuti. We shot a lion, leopard, buffalo, sable, some zebras, reedbuck. It was a good hunt. We had a good hunt. It was a tough hunt, a bit like this hunt. It took a long time, but eventually we got our lion. С тези ловни спомени завършва и първият ни епизод от това сафари в Дека. Останете с нашата ловна поредица. Има какво да видите и във втория епизод. Дано късмета да бъде на наша страна и успеем да реализираме мечтите и плановете за това априлско сафари.